Здравейте, приятели! В днешното видео, както сте видели, продължаваме епизода в Майнкрафт. Както се спомняте предния път, тук където построих. Да, но преди да започнем, не забравяйте да натиснете лайк бутона, да се абонирате за канала. И да, скоро ще правя giveaway, може да спечелите. Няма да казвам, защото да е изненада. Но утре ще кажа в шорта. Така. Нека да продължаваме. Както виждате, аз съм Капнап. Така. Сега, в миналия клип ви казах, че ще пуснем на оцеляване. Сега се пускаме на оцеляване и почваме да събираме всички ресурси. Така. Първо, отиваме горе до честа си. И си взимаме дърво. Така. Сега ми трябва малко. Трябва да отида сега до крафтинг тейбъля. До крафтинг тейбъля трябва да отида. Така. Сега тук си крафтвам няколко дървесина. Крафтвам си пръчки. Така. Сега, отваряме крафтинг тейбъла и си правим една кирка, един меч, така, така и така. Сега, после си отварям тук честа и си поставям вече нужните работи, които са ми вътре. Така. Сега отиваме да събираме камъняк. Само да видя дали рекордвам. Добре рекордвам. Така. Както може да си спомните, направих и ферма. Така. Влизаме сега надолу. Така, трябва да търсим камък. Ей, тук ще е камъка на следващото блокче. Отдолу. Ето, да. Вече сме в каменната епоха. Така. И ще си направим каменна кирка. Сега сме копали така. Сега почваме да копаем надолу. О, въглища! С тях мога да се направя торчове. Така. Нещата е да лежиш да ти духат. Трябва да сме много въглища. Така. Нека да се умитаме от тук. Слагаме дърт. Така. Кирката ми много бързо свърши. Не знам защо. Така. Влизаме сега в къщата. Също, приятели, ако искате долу в коментарите, може да напишете, ако искате трети епизод. Така. Отваряме вратата. Така, това е крафтинг тейбъл. Добре, сега нека да си направим въглища. Аз просто имам въглища. Трябва ми малко пръчки. И сега тук си правя 20 торча. Добре. Правя си една каменна кирка, брадла, една мъчика, лопата. Добре. Вече сме каменни. Така. Оставяме си тази кирка ето тук за сега. И тия работи.
торчовете си ги взимаме. Пърчките не ни трябват. Това там. Така. Преждам си ги. Добре. Нека сега да отиваме да копаме за желязо. И също, приятели, в този епизод ще направим и както ви обещах в предния, ще направим покривчето на къщата. Така, за сега слизаме. Почваме да копаме и ще се надяваме да намерим пещера. Така. Малко торчове. Добре, слизаме за сега тук. Така, надолу, надолу. По принцип не е хубаво така да се копае надолу, но аз ще рискувам. Така. Още мъничко надолу. Така. Копаме. Добре, бе, защо е? Къде има тая пещера? Вот това блокче. Значи, ей, тук ще трябва да има пещера. Аре, бе, още малко. Копай. Колко още? О, злато. Не, трябва да го изкопая с желязна кирка. Но аз все още нямам. Добре, копай надолу. Давай. Но, кирката ми свършва. Край. Ей сега. Още едно блокче ми свършва. Не. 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 И сега как да копам? Еми сега трябва да се връщам догоре. Хора, имал съм някаква ендър перла и тук. И аз си я използвах и се качих догоре. И си оставих нещата. Имах точно 3 или 4 ендър перли. И си ги похабих чудесно на мене. И си взех нова кирка. Бати, ти сега се шегуваш с мене. Сега как да ги изкупам? Аз нямам дори айрън кирка. Аз дори не съм намерил айрън, пък те вече диаманти ми дават. Трябва ми айрън кирка за диаманти. Най-накрая паднах в някаква пещера. Ще оставям с торчове след мен да не се изгуба. Така. Лодка е! Лодка е! Лодка е!
Стоиш. Лапка! Добре, убихме го. Убихме ги. Тоест. Скелет. Брадата всъщност би май повече демидж, да. Ще използвам нея. И свършени. О, не. Свършиха ми торчовете. Ами. Трябва да се връщам. Добре, връщам се. Направо ще го скипна. И ще отида да взема торчове. Ще го скипна. О, не. Добре, хора, взех се торчове. Аре, мръсна гад. Нямам храна. Що съм дошъл в пещера без храна? Кош мозък имам. Треперча. Накосвам до смъртта. Така. Айде падай долу, бе. Къде това е? Само, че имаме лек проблем. Изгубих се пътя. Чудесно. Колкото го изгубих, аз направо ще почна да се копая надолу и то ще ме прати там, където трябва. Така. Само, че още не мога да намеря айран. Така. Това отгоре тук ми пречи. Трябва да ги махна тия работи. Добре, има тук нещо. Не ми трябва сега това. Коста! Поне ме беше спалнал до къщата. Върнах се. Взех си скапаните предмети. Лава по... Нямам вода. Аз нямам вода, бе. Тако как няма. Просто си тръгвам. Така. Вече знам къде ми е пътя. Няма да се взриви. Не. Не се взривявай. Не. Исках да го опия. Нищо. Бате, защига, бе! Всичките диаманти до сега чак да ги изкопая. Но нямам... айрон. Намерих айрон. Намерих нещо полезно. Аре, умирай, бе. Не. Какво стана? Това е капан, беше. Това беше капан. Няма да го копая този пясък. Няма да го копая. Добре. Не, може ли да се взема айрона? Извинявай. Аз го взех добре. Добре, имам 5 айрон. Така. Сега. Тук има лава пулпак. Така. Мисля да се върнем до къщата. Аз направо ще го скипна и да си направим айрон кирка.
да си изпечем айрана и да си направим айран кишка и да изкупим тия прословучи диаманти. Айде! Добре, стигнахме до къщата. Сега, нека да изпечем този айран. Така, първо трябва да се взема дърво, да отворя печката, така, айрана, дървото и в момента се изпече и сега той докато се пече, ще отида ето тук горе. И къде бяха спешните работи? Забелязах, че имам една грешка. Така. Тук трябва да е до спеш. Спешни работи. Ще го съкратя, така. Добре. Така, нека сега за спешните работи. Тук да се оставим тези спешни работи. Така. И тия факти тук за сега. Така. Я да видим. Добре. Изпекало се. Сега. Ще се направя една айран кирка. Да, ама аз нямам достатъчно айран. Правя си един меч. И едни бутуши. Сега с меча мога да се защитавам. Така. Това дърво го оставаме тук. И нека да отиваме. И след като намерим още айран, хора, аз направо ще го скипна. И след като намерим още айран, ще си направим айран работи. И ще им таковаме. Ще изкупаем диамантите. И ще направим покрива на къщата. И вече в трета част, финалния епизод, ако искате, в финалния епизод или... Не, аз направо няма нужда, ако искате, аз направо ще направя в трета част епизод, в който ще направим Ендър портал и ще направим диамантена и Netherite кирка, тъй че ако не искате да ги пропуснете, се абонирайте за канала. Така, сега аз направо ще го скипна и ще ги изкопая. До други срещи. Така, приятели, както виждате, ми се е такова. Изтощи ми се и ми свърши кирката и брадвата ми свършиха, защото кирката ми свърши, защото доста дълго копах и брадвата ми свърши, защото... Знаете ли защо? Свърши ми, защото трябваше да бия тъпите смотани скелети, зомбита и паяци и други мобове, крипъри и затова. Сега, нека да си изпечем този айран. За да го изпечем, трябва да се взема малко дърво. Ще взема 52 дърво, защото има за всички. Така, и се правя буквално колко дърво си искам. Добре, достатъчно дърво. И сега слагаме тук. Това тук и това тук. И сега нека да си направим един enchanting table. То даже ние си имаме enchanting table. И после ще си енчантнем нещата, защото аз мисля, че намерих лапис, ако не се учи. Не съм. Или сигурно си имам лапис в честа. Ще се страдаш от да я така. Тук е нещата пише. Не. Нещо съм се объркал. Нямам лапис. Така.
Хора, аз направо ще го скипна, докато се пече и ще изчакаме да минат 100 години и ще пусна. Добре, хора, изпеч се 11 айран и мисля сега с този айран да се направя нещо айран. Така. Правя се един армор. Каска май вече има. Да. Похабих си айрана. Сега мисля да чакаме още да се пече и още пак ще го скипна. Добре, пак стана 11. Сега този път ще внимавам какво такова. Така. Вече си имам и шлем. Така. И сега трябва още да чакаме. Ще чакаме. Така. Отново имаме 11. И сега за последно ни трябва и едни гащи. Ни трябва. И както може да видите, вече сме с гащи. Вече сме оборудвани. И сега ще си снимай пръщи. И ще се направя една айран кирка. И вече може да изкопаем прословутите диаманти. Така. Той айран ще го оставям тук. Това дърво тук. И работи тук. И ще си взема само един меч. И така. Така, той докато се пече другия айран, аз ще отидем до такова. Само и това тук да оставя. Той докато се пече, отивам да купам диамантите. Направо ще го скипна, че сме вече до диамантите. И така, приятели, аз се върнах догоре, защото да се направя едни стълби. Върнах се на Creative, защото да се направя едни стълби и така. И изведнъж и тъй като падах, аз и тъй набързо сложих стълбите и после скочих ето тук. Така, сега, нека да изкопаем тия диаманти. Добре, един диамант. Втори диамант. Само да ни падне. Сега тук ще падна. Така. Нека да видим. Не, няма да падне, т.е. Така. Диаманти. И сега го целия това. Така. Сега нека да отиваме да изкопаме и тия диаманти, тук където бяха. Къде бяха, бе? Къде бяха, бе? Къде са тия диаманти? Не беше на тук. Тук беше задънена улицата. Или аз пък улицата по щерата. Къде бяха тия диаманти? Спомням се, че някъде копах. Къде отиха тия диаманти, бе? Хора, направо ще го скипна и когато ги намеря тогава на камерата. Хора, тези диаманти
през цялото време са били от другата страна на пещерата и аз не съм ги видял. Добре. Взимам. Добре, вече имам 7 диаманта и сега нека да скачим, ще го скипна пак. Добре, ето ни къщата. Сега, нека да се направим нещо. Някой армор. Това. Имам само един шлем. Ами хора, трябва пак да ги скипвам, само скипвам, трябва да уча, че се дай пожелай късмет. Така, сега трябва да отивам, да търся много диаманти, направо пак ще ги скипна пати. Айде, до после. Но преди това, нека да видим какво се е случило с айрона. 34 айрон. Добре. Той айрон си го оставаме тук. И сега нека да отиваме. Добре, хора. Намерихме още 16 диаманти. Така. Сега нека да се направим диамантен армор. Така. И само че не ми стигна. Ами, сега пак трябва да отивам да купая. Не, добре. Сега нека да се оставим армора по другия армор, дето го оставих. Тук ли беше, да. Нека да отиваме. Ще си оставя и ето този армор. Ето тук. И сега нека да отивам. Добре, намерих още 4 диаманта. Така, сега отва. Чакай малко. Кой е писал тук диаманти, бе? Не знам. Така, сега хора да ви кажа, че аз буквално и те си помислих, че ще стане. Всъщност това аз го писах. Не съм пускал на Creative, просто и те си помислих. Че като напиша Dia, аз просто си викам и тъй. Сега, например, ако напиша Dia и ще ми излезнат абсолютно всичко безплатно, ама не стана. Иначе и трябваше да отивам да купая, защото исках просто това да се случи, но то няма как. Тъй, че аз съм го писал това, аз се шегувах. Така. Сега. Нека да се направя тук последно и един шлем. Така. Добре. Той се направи. Остана ми някой последен диамант. Оставам си го ето тук. Така. И сега, приятели, ще си направя и една диамантена кирка. И диамантени други работи. И пак ще го скипна и ще се върнем след 15 000 години. Така. Добре, приятели, направих си и такива работи. И в момента уния работи, кирката и меча, буквално си ги похабих, свършиха ми. И сега имам си такива диаманти. Не, аз всъщност не съм си ги похабил, аз забравих, че си ги оставих тук, бе. Все събъркам. За сега тия работи си ги оставям тук. Ще се взема само единствено брадвата. Така. И сега ще отиваме да правим трябва да правим покрива. Така, хора. Естествено трябва да се кача на покрива. Пускам на Creative. Ето. Вече сме на покрива. Така. Сега. Пак чак да видя дали рекордвам. Добре, рекордвам. Сега. Трябва
Забравих да взема предмети. Трябва да слезна и да си взема. Добре, взех си така, хора. Както видяхте, имам 64 стака и сега се чудите той се взел от Creative. Не съм ги взел от Creative. Ходих да събирам дърво и си ги направих тия столови. Така, сега почваме да правим покрива. Аз направо ще го скипна, когато е готов. И, приятели, както виждате, в момента завърших покрива. Така. И, приятели, да, това е всичко от епизода. Нека да слезна. Така, приятели, ако ви е харесал този епизод, не забравяйте да натиснете лайк бутона, както винаги да се абонирате за канала и да очаквате другите видеа. Ако не искате да ги пропуснете, казах ви, трябва да оставите лайк на това видео, да се абонирате за канала с камбанката и да напишете един коментар. Така. И в следващия шорт ще кажа също какви са условията, за да спечелите наградата. Така че абонирайте се за канала и от мен чао!